Много обичам почивните дни. Така ли прави зомбито? Да. Излязахме да се разходим и да хапнем. Тръгваме си с обувки. Добро начало. Поне е доста спокойно по центъра. Няма никой. Ще съм. Ето така трябва да е една идея по-добре. Петя е супер тъжна. Искаше да яде гюзлеме, обаче се оказа, че не работят днес поради някаква причина. Горе-долу на Великденския базар беше доста празно и тихо. Може би вечерта ще е по-пълно с хора. Или всички са си тръгнали, знаеш, улиците са празни. Sad face. Петя вече е щастлива. Идват тролчетата. Хубава разходка, нали? Да. Тихо, спокойно. Вкусен обяд. Хубаво кафе. И двата малки трола. Явно съм си изключил микрофона и съм забравил да го включа след това, но както казах, видяхме древния египетски танц за лапкоини, прословутия лапкоин Цакарака на Петя. Деня беше полузатворен, така че се тръгваме. Ето Петя нещо седи с Ахиле. Чуя се дали не ме е направила тя мизерика и да ме е спряла микрофона по някое време. Но така, айде до нови срещи, чао!